Хей хора, аз съм тук. Обратно, чакайте малко дължно. Играя една игра наречена Suicide Squad. Добре, Suicide Squad. И сега да влизаме. Никога не съм играл съм един път, но не беше много лесно. И после трябваше да спра, защото не можех да играя, защото ми падаше батерията. И да. Ако вие сте чували за тази игра, кажете ми в коментарите отдолу. И да, само да зареди това тъпо нещо, трябва да скупя нов таблет, но буквално. Не, трябва да скупя нов таблет. Наистина. Да, също героят, с който аз сега ще игра, е Харли Куин. Значи скипва това. Добре. Аз съм Харли Куин. Къде трябва да уча? Жица сгоди. Мисля, че там трябва да уча. Тендера трябва да изляза. Чак малко. Не, показа ми друго нещо. Много съм зле в тази игра, хора, съм да знаете. Окей, бързо. Чел. На този... Аре бе, геймлаг. Само геймлаг получавам. Окей. Това е Окей. Махайте се от това. Изкарайте са тъпи чудовища. И всъщност, ако никога не сте гледали, ако никога не сте чували за това на Харли Куин е някакъв си герой от Suicide Squad. Сега има много малко герои. И също мисля, че имаше един филм Suicide Squad. И любимият ми герой е Харли Куин заради оръжието, което да нося. Защото накрая пише Good Night. И ако не разберете какво значи, това ми е за вас. Знам да ви обяснявам сега. И това е само Wave 7. Представете ли, с когато отива пред другите лейвове, как ще умра. И вторият ми любим всъщност от Suicide Squad филма беше Жокера. Джокера. Не помня как се казваше. Нещо от сорта се казваше, ама не помня. Не! О май гад, Дедшот е умрял! Кога умря Дедшот? Дедшот, ти кога умря? Атакувай! Кометкова! Тия чудовища са много грозни. Само да кажем, много са грозни. Направо ми е гнус, когато го гледам. И нямам избор. Харли Куин е толкова силна, да знаете. Само да знаете, Харли Куин е много силна. Яко! Трябва да спази да не умра, че ще рестартна всичките лейвове. You've got to get out of here. По-точно you! Или ми. Не знам. По дяволите! Къде е тази врата? Ето го. Бързо, бягай! И просто проверявам рекординга дали не е спрял. Окей. Добре, готово. Къде сте вие? Ще те убия. И ще спрем когато умра. Тоест 2 пъти, защото аз ще умра сега, буквално. Когато умра 2 пъти, ще спра това видео.
Не си го и помисля. Не си го и помисля да ме убие. Този герой знам, много е силен, само че много бавно започва да се бие. Добре. Beast Mode! Beast Mode! Тотален Beast Mode! Айде, изгори къде! Не съм си мисля, че никога ще кажа тази дума през живота си. Изгори и добре. Добре, кой друг остава? Тия гигантите са ужасни. Много силно удрят. Не, зареждай! Разбух трябва да зарежда този. Той буквално си стреля неща от ръцете. Как трябва да зарежда? Метките. Разкарай се от тука. Махай се от града ми. И да ви кажа, че стяските са злодеи. Дори са герой. Дори са и близо герой. И дано, когато отивам в някой друг уейв, да ми даде всъщност да се взема Харли Куин обратно. Или поне Дедшок. Дедшок е много топът с пожари играта. Бързо, за него! Yes! Днес мога да оцеля с то. Wave completed. Yes. Окей. Да ви кажа, ако вие можете да му прочетете името на този, моля ви, кажете ми, защото аз не мога. Нямах достатъчно време да им. Тия чудовища са толкова грозно, направо откъде са дошли? Това се чуди, ако в истинския живот имаше такива чудовища, нямаше да се радвам да ги видя. Костатко! Кой искате от мене? Не сме с това такова, те са злодеи, аз съм злодей, с това кой искат от мен? Аре, момчета, какво се бавите от тука? Какво спайте тука? Аре, елате по мен! Елате да се забавляваме! Лагате истински! Буквално лагате истински тука! Вау, и половината от лева не съм стигнал. И кажете ми, ако искате да сложа фейскам на другите си видеота. Мога да го направя, това е лесно. Не за мен! Това взех го и този какво прави? И гадното в тази игра е, че можеш да скачаш. Какъв е проблема с не можеш да скачаш? Окей, а специалния ход вземам това и... Това беше бързо. Окей, пак слагам тук. И също, пак казвам, ако искате или видеота, смажете този лайк, ударите този абонат и кликнете този абонат и успех да го взема това и нещо. Мисля, че спешъл абилити е по-добро да се вземе. Представете си, ако на VR го правя това, защото имам VR headset
Купих си наскоро VR headset. И само на VR как ще бъде... Ще бъде по-трудно, отколкото си мислите. Защото VR headset-а ми е просто тази кутия iTunes. И там имам предвид на iTunes. Какво е iTunes? Ей, това не е честно. То си има снайпер, аз по ръце съм. Това е нечестно. Те имат снайперите и пушките. Аз трябва да стоя само с моите голи ръце. Аре да е релодна. Добре, че имам безкрайно. Иначе ще бъде много досадно постоянно да релодвам. Тоест да... Не да релодвам, аз вече постоянно трябва да релодвам. Филинг. Ще близо до него. Хей, глупчо! Ей! Харесваш ли малко прегорени зомбита? О май гад, не! Гошно! Бързо, бегай! Бегай, крафт! О, не! Не, блоката! Елате за мен! Не! Трябва да започвам от това именно! Continue. Днес нямам Хари Куин. Аре започвам. Разбира се, започвам с Харли Куин. Вижте я сам. Как няма да я селекнете? Чак малко, аз съм на екстрим мод. Аз не знаех, че съм на екстрим мод. Всичко скипвам. Всичко не ми трябва нищо. Вече съм играл играта, затова не ми трябва тия неща. Окей. Ще не трябва му се още. Окей, момчета. Дечот всъщност е много добър, защото има снайпер. Аре бе. И Харли Куин е добра, защото може да ги убива всичките на един удар. Тоест тия зомбитата, нормално те само с ръце може да ги убива на един удар. Което ги прави много по-лесно за играта. Момчета, помагам! Ебе, аз съм момче. И той има дори сторилайн много яко. Уоу! Я се разкарай! Я не живей! Какво значи я не живей? Никога не съм си мислила, че ще кажа думите я и не живей в едно изречение. И в коментарите ми кажете, гледай! Suicide Squad! И също, ако ударите този звънец, пишете на Notification Squad в коментарите и ако го направите, това ще съм много щастлив, ще правя повече видеота, ако искате. И къде са тия зомбита? И тото и да са. Кажете ми, ако знаете какво са тия зелените нещица. Виж го само Deadshot. С 100 снайпер направо. Окей. Ти какво правиш тук? Я не живей.
помощ сега. Искам аз самичък да се работя тук. Вижте това. Вижте. Сега я то са силствен, но те и те могат всъщност да стрелят. Но е много зле, когато ги ползваш. Ако играете, само да ви кажа, ако играете, ами боксове наблизо. Само при тази причина го ползвайте. Защото този фист направо убиме 3 пъти. Добре, да кажем думата Voice. Време! Окей, сега отивам с огнен ключе. Обижавам го този огнения, защото той възстреля огън с ръцете си и продължава. Което е много яко. Харли, дръпни се. И ти, Дечот. И ти, стена. Какво? Казах, дръпни се, стена. Ако искате, мога да правя лайв стримове, само ако искате, няма да ги правя, ако не искате. И хора, ако сте се чудили всъщност на колко години съм, все още съм на 10. Затова не съм добър много с тия неща. Арбе! Чак малко, сега не ми се чете. Гледам, че е ляв сега. Дечот. Дечот, просто не знам, що му е много опи. Хелф. Хелта е най-важното. Къде са? Ето ги. Здрасти, брат. Кабаш. Амо и ствол, окей. Видите? Махай стой. Махай стой, мръсник! Ама тотално! Той е пълен мръсник. Вижте ги, те са направили мръснотия. Много да кажем мръснотия. Искам да ударя, защото ама не ми дават. Защото тя всичките глупчевци просто ги убиват. Дайте ми аз убия някой. Ще съжалявам, че показах това. Я се разкарай. Я не живей. Огненчо, живей. Защото аз знам, когато започвате и така да се обуди с биенето, знам, че ще умрат скоро. Затова просто убиват, за да могат да им вземат хелфа. И на мен не ми дават никакъв хелф. А да лодна. Walk and roll. Я се разкарай! Я не живей! О май гад, това ми даде Рузвелт би! Ето това вече е тревога. Това вече е за аларми, хора.